запази отговор, защото разбирам, че Стойчо Младенов е готов да даде своето мнение за този двубой. Нека чуем наставника на червените, който днес записа матч номер 200. Господин Младенов, труден двубой, то беше ясно от самото начало, че ще е такъв. ЦСКА ли си го направи труден и в крайна сметка надигра ли Ботев ЦСКА? Не мога да кажа, че Ботев надиграл ЦСКА. Две ситуации при статично положение отбелязаха гол, там където ние сме силни и в фаза атака, и в фаза защита. Не, оставихме непокрит човек и това не наказа. И втория гол, имаме разбирателство между нашите защитници и естествено, фантастичен ляв крак на Неделев, де-факто реши матч. И третото, което беше така най-очебиещо от нашата неефикасност в офанзивен план, ситуациите, които имахме, трябваше задължително да отбележим. Ситуацията тук за дуспата на Гарсееш е ясна и категорична. За вас е дуспа? За мен е дуспа, да. Предполагам, че това, което сте видели по телевизията и ВАР, красноречиво говори, защото и в двата случая, когато футболист Техен избива топката от голлинията, там също има контакт с ръката. Но точно за това не мога да твърда със сигурност, но там на Гарсееш е 100% дуспа. Дори 10 минути преди края на матча, ако бяхме отбелязали 2 на 1, аз бях убеден, че ще обърнем резултата в наша полза, защото доминирахме цяло второ по време. Де факто те без гола ситуация 100% ни победиха с 2 гола. Тази дуспа, т.е. щеше ли тя да обърне настроението, играта на ЦСКА и матча? Всичко. Абсолютно всичко. При 20 удара днес попадения обаче няма и сигурен съм, че има фенове на ЦСКА, които без значение дали беше отсъдена дуспата или не, ще кажа, че отбора, пък и вие го казахте, беше неефективен в предни позиции. Защо? Ами, за съжаление, това е поредица от мачове, като почнем от мача с Левски и така нататък до ден днешен. Не знам, работим изключително много в завършваща фаза. Просто в няколко мача не се получава 100% ситуации, които създаваме. Ето, видяхте днес, ни почти през повечето игрово време и сами ще видите. Доминацията като контролна топка и ситуации, и атаки, вие сам казахте, ударите, които сме отправили. Просто неефективността днес реши матч. В контекста на всичко това, днес беше малко изненадващо, че и Георги Йомов и Греъм Кери, двама от най-кратините в състава, не бяха в групата изобщо. Защо? Болни са. Цяла седмица с висока температура. И Томас, и Тибо Вион, и всички, които отсъстваха в днешната среща, са болни. Това е причината, поради която не бяха в групата и в състава. Сега ясно е, че очакванията в ЦСКА винаги са възможно най-големите. Вие самия го осъзнавате повече от прекрасно. Самия вие обаче усещате ли, че можете да промените нещата, че могат нещата да тръгнат в правилната посока? ЦСКА в най-трудните моменти винаги е излизал от ситуации. Винаги сме намерили, поне историята това показва, в трудни моменти да излезем от определената ситуация, да отговориме подобаващо и то отговоря и с победи. Само това е пътя, в който мога да излезем от тази ситуация. За съжаление, загубихме още един от класните ни играчи, да ни кажа най-класен играч Матей. Контузията ще го извади за дълго време. Надявам се да не е чак толкова тежка контузия, колкото предполагат. Какви са индикациите? За колко време няма да го има? Ами, по всяка вероятност до края на шампионата няма да разполагаме с него. Но все още е рано да коментираме. Криза ли е ЦСКА? Ами, след като не може да побеждаваме, в определен момент тогава, когато задължително трябва да победим и да се доближиме до Лудогорец, ние не успяваме. Значи нещо куца. В крайна сметка, аз съм убеден, вие сте минали много пъти през това. Днес ви бе и двубой номер 200 като треньор в родния футболен елит. Не знам дали трябва да ви поздравяваме, страхотно постижение, но на фона на резултата едва ли сте много доволен от всичко това. И все пак се замислям как един треньор с толкова опит като вас гледа, когато се появи информация, че едва ли не отбора трябва да играе за поста на своя наставник. Не, това са несериозни неща. Най-малкото се притеснявам за поста си. Бъдете сигурни, че в това отношение съм доста устойчив психологически. Минал съм през много битки, няма треньор, който да се плаши от уволнение. Естествено, атаки винаги е имало. Колкото пъти аз съм ставал треньор на ЦСКА, при най-малкото така негативен резултат винаги всичко се нафърля върху мен. То е нормално, защото съм ги мачкал доста години.
Така че нека да продължават по същия начин. Ще ви дам пример. С Лудогорец те правят равен, ние правим равен. Нещо да чувате за Лудогорец. Някакви критики, някакви приказки. Няма, но кои са те? Кои са те? ЦСКА е име, ЦСКА е авторитет, ЦСКА е нещо велико. Най-добрият и най-популярният български клуб. С най-големи европейски успехи. Нормално е да има повече напрежение, да има повече да се говори и да се пише за ЦСКА. Да, много, 90% целенасочено, умишлено. Но най-болното е, че нашите ЦСКАри са много активни в това отношение. Да мачкат футболисти, да мачкат треньори, това е неприемливо. Неприемливо. Ще ви дам пример нашия вечен враг Левски. Там всичко обединено, всичко единни, подкрепят се. На кое место са? Къде са? Но са там. А ние винаги сме разделени, ветерани, фенове, ръководство, треньори. Между другото, трудно човек би си представил и как би се постигнал това обединение. Вие ще кажете с победи, вероятно, но само това достатъчно ли ще? Не, то за да се стигне до победата, се минава през много дълъг път на компетентност, на знание, на можене. 9 точки пасив, изглежда сякаш за ЦСКА вече да си го кажем право, ще трябва чудо, евентуално, за да стигне първото място този сезон още. Аз съм професионалист и гледам нещата изключително професионално. Докато има най-малък теоретически шанс, ние ще се борим. Това е в ДНК-то на ЦСКА. Въпреки, че в последните години много неща се наруши в това ДНК, но надявам се да намерим сили и способности в разбирателството, което трябва да съществува в ЦСКА, да обърнем нещата и да възвърнем именно това силно ДНК, което е залегнало в ЦСКА, да побеждава всеки един матч, сцената на всичко. Между другото, да ви върна на темата за разделението, за което говорите. Вашите думи тогава пък след някои матчове, че на някои от играчите липсва класа или пък характер, може ли и те по някакъв начин да влияят за това разделение? Не могат да влияят, защото търсим начин как да събудим определени създатели, отбора като цяло, за да могат да реагират, да покажат, да докажат, че не е точно така. Това са психологически моменти, когато именно това трябва да се направи. Не може само да ги прегръщаме, да ги тупаме по рамото и 10 голови положения не изпускаме, не викаме браво, ето му, че е страхотно. Трябва да има в определен момент и критики. Както към мен има критики, така и към тях. Те са дължи да удържат тези критики, да си взимат така под внимание забележки и да се стремят да подобряват именно към това, което непрекъснато говоря. Личната класа. Това решава мачовете, победите дават в края на краищата. За това говоря. Никого не съм обидел, никого не съм засегнал. За финал свърши ли битката за титлата? Пак казвам, докато има теоретически шанс и възможности, там сме в играта. Благодаря, успех. Окей, благодаря. 7 кръга за ЦСКА до края на първенството. 2 от редовния сезон, още 5 в челната шестица. 9 точки изоставане от Лудогорец. Сашо Стойчо Младенов говори за този път, който не е чисто футболен, който трябва да бъде извървян, за да може ЦСКА да се върне там, където всички привърженици на червените искат да ги виждат. Кога ще бъде извървян този път?